и са за децата и тъмната мрежа. Увеличават се сигналите за киберпрестъпления срещу деца. И създаването на скрити профили от подрастващите е друга опасна тенденция. Чета от БНТ информация. Така, ученици пробват да сърфират в тъмната мрежа, което за мен е тъмна Индия. Като цяло тази тъмна мрежа миналия път ви питах така доста наивно за това за какво изобщо говорим. А децата, вече ученици пробват да сърфират тъмната мрежа. Тревожната тенденция, отчетена от експерти по киберсигурност, увеличават се сигналите за киберпрестъпления срещу деца, включително с помощта на технологии, използващи изкуствен интелект. Освен психологически натиски и изнудване, капаните в мрежата могат да имат и по-тежки последици, като участие в престъпни групи. Един от експертите по киберсигурност, който е дал мнение по тази тема, всъщност сте вие. Какво става с децата? Явно не е само вейпове, има по-страшни работи. Вие сте един от малкото хора в България, който обръща внимание на този проблем. Това съм го установил след като съм обучил над 5000 деца в България. Това са си мои изследвания, беседи и интервюто с тези деца. Притеснителното е, че те вече се гордеят с това нещо, господин Николов. Те се гордеят и публично го заявяват пред цялата аудитория, че имат профили в тъмната мрежа.